Мари Врина Николов е единственият професор по българска литература във Франция. Преподава родния ни език в Националния институт по източни езици и цивилизации в Париж. Професор Врина Николов е единственият преводач на българска литература, чийто роден език е френския. Превела е на френски език над 50 книги на класически и съвременни автори, сред които Бай Ганю на Алеко Константинов, Подигото на Иван Вазов и Време убежище на Георги Господинов. Професор Врина Николов е носител на множество почетни отличия за принос в популяризирането на българската литература. През 2023 получава престижната награда за превод на Международната асоциация Пен Клуб, а отличието е връчено за романа «Остайница» на Рене Карабаш. През февруари тази година Софийския университет удостои професор Врина Николов с почетното звание доктор хонорис кауза за изключителни заслуги към славистиката, българистиката и превода. Когато български език е избор, мисия и убежище. Професор Мари Врина Николов в личностите с Кристина Газиева. Сега. Професор Врина Николов, много ви благодаря, че отделяте време за нас. Аз ви благодаря за поканата. Честито признание, получихте званието доктор хонорис кауза на Софийския университет. Наистина голямо, голямо признание. Да, мисля, че това е най-висшето, нали, за което бих могла да мечтая. Да, защото идва от една институция, която аз тача, която, нали, ми е, как да кажа, близка, нали, до сърцето ми. Тъй като и аз съм академичен човек, и беше много вълнуващо за мен. Голяма радост. Званието дава още повече смисъл на това. Защото, нали, наистина първото ми усещане е, че имам наистина голям късмет, защото виждам, нали, много хора, които имат празен живот. Не знаят какво да правят с живота си. Аз от 13 годишна възраст нямам този проблем. Но когато видиш, че това, което на теб, нали, ти обогатява живота и всъщност, нали, прави и другите хора щастливи по някакъв начин, това вече е споделен дар. А това е много важно. Споменахте 13 годишна възраст. Разкажете на нашите зрители за онази априлска вечер през 1973 година. Какво се случи? Всъщност, нашите комши, които бяха, нали, много големи приятели на моите родители, взеха на автостоп една двойка и ни поканиха да се запознаем за аперитив. Аз не отидох. Слава Богу, моите родители достатъчно, нали, са ги намерили за интересни, че да ги поканя да останат няколко дена при нас. И, значи, идват вкъщи с тази двойка и говорят на френски. Обаче, когато вечеряхме, все пак, нали, говорят и на своя език помежду си. И тогава аз пак, нали, повтарям, нямам рационално обяснение. Тези звуци Ш, С, Ч, Л, които, нали, Лъто го няма при нас, като Л, Хъто също го няма. Тези интонации, тя имаше много хубав глас. Какво към какво ме препратиха, ме изпратиха, просто не знам, но наистина това беше като озарение. Искам този език да е мой. И тогава, нали, исках да го говоря като тях, което е утопия, но все пак. Тогава в тинеджерска възраст започвате сама да учите българския, нали така? Да, те бяха много, как... мисля, че им стана мило, нали, това французойче, което иска да учи техния език. А кога за пръв път успяхте да посетите България? 76-та. 76-та отидохме с моите родители, моите две сестри, с влак. Всъщност това беше първия път. Втория път, когато бях пълнолетна, сама, 79-та, и след това вече всяка година. Какво беше усещането ви първия път, когато дойдохте тук? Какъв е спомена ви от тогава? Това, което ми е в паметта, е как преминаваме по булевард Георги Димитров. Нали, така се казваше Мария Луиза на времето.
И за мое удивление, нямаше, всъщност беше много черно. Нали, едни и същи магазини, които витрини, които много си приличат. Тези сгради, които бяха доста строги, нямаше реклама, нямаше билбордове, разбира се, нямаше нищо, което да е, как да кажа, нали, с лампи, с светлина. Това беше първото усещане. И наистина ти си в друг свят. И понеже аз дойдох с силното желание да заобикна България, още тогава реших, че безсмислено и не искам да сравнявам. И просто я приех, нали, каквато си е. Преди 5 години с колегата оператор Александър Осиченко имахме шанса да ви посетим във вашия дом във Франция, както и в университета, в който преподавате. Да. А сега предлагам нашите зрители да видят откъс от това интервю от преди 5 години и след това продължаваме тук. Намираме се в един от най-старите университети във Франция. Невероятно, но факт. Тук ще чуете българска реч. Ще ви срещнем с Мари Врина Николов, единственият професор по българска литература в цяла Франция. Обиква България като втора родина и скупнеш изблян, очаквала присъединяването ни в Европейския съюз. 1 януари 2007 година бях там. Плачех, когато чух и още, например, нали, емоцията се възвръща, но от тази голяма надежда, когато чух европейския химна, нали, надеждата, че наистина нещо ще се случи с България, както огромната надежда, която беше 89-та. 12 години след влизането ни в Съюза, тя вярва, че няма граници между народите. Всеки българин за мен е различен от другия. Така че етикетът, нали, българите, французите, това е нещо, което аз не мога. Ще парафразирам, нали, Славейков. Интересуваме у българина, у французина човека. И ако сега я попитате дали е французойка, тя ще се замисли какво да ви отговори. Не тъгувам за Франция, когато съм в България. Не тъгувам за България почти, когато съм във Франция. Имам нужда от двете. Не се чувствам само французойка. Не се осмелявам да кажа, че съм българка, въпреки че придобих българско подданство, но дълбоко се чувствам преди всичко европейка. Защо се развълнувахте, когато разказвахте тази история за приемането на България в Европейския съюз? Заради химна. Това беше на площада, който е пред Народния театър. И когато този химн, който е... много харесвам, нали, Деветата симфония, този химн, който е химн на братството. Моята голяма мъка е, че имам чувството, че колкото по-остарявам, толкова бледнеят и ги няма стойностите, в които аз вярвам. В какво? Братство, равенство, братство. Свободата винаги ще я извоюваме. Но братството, равенството... Коя е любимата ви българска дума? Вероятно купнеш и блян. Много красиви думи. Да, красиви са, да. Имате ли си любимо място в България? Къде обичате да се връщате? София, защото в София все пак, нали, имам толкова много спомени отдавна. В София са родени две мои деца. Кажете ни за дъщеря ви, кога е родена? Дъщеря ми, аз самата се смях, когато на 2 март 2004 трябваше да ме заведат в болницата да се роди. Тя се роди на 3 март. На 3 март. Това не е случайност. Това си е чиста съдба. Коя беше първата книга, която преведохте от български на френски? Луда трева на Йордан Адичков. Повече класици или повече съвременни автори? Съвременни. Да. От класиците всъщност Йовков, Вазов,
Цветан Стоянов, ако може да се... И Алеко Константинов. Колко книги вече сте превели? Към 50-ина. Коя беше най-трудната? Мисля, че две бяха особено трудни. Остайница и първата от Емилия Дворянова, която преведох. След това вече бях посвикнала с Емилия, нали? Пасион или смъртта на Алиса. Как стигнахте до заглавието на Време убежище на френски? Аз бях измислила неологизъм, както е Време убежище. Нали, Време убежище, това не е дума, която съществуваше преди Георги Господинов да я съчини. Абритон. Абритон, абри е убежище, тон е време. И аз просто съжалявам, че издателите не са го приели. И каква всъщност е, какво е заглавието на френски? Le pays du passé, страната на миналото. Разкажете ми за вашия куфър, който се отличава от всички останали куфъри на летището. Не знаех, че става толкова известен. Нали знаете колко е досадно, защото има една лента и всички куфари си приличат. И се, нали, умувах, как мога да го различавам. И изведнъж ми хрумна едно стихотворение на Георги Господинов и понеже е география на денонощието, просто и, нали, говори за Англия, за Италия и си казах, ма това е за пътуване. Така че от една страна в един свят е оригиналното стихотворение и вляво друг свят превода ми. Във вашата академична реч в Софийския университет казвате, че българският език е вашето убежище срещу все по-плашещия шум на света. Да. Какво искате да кажете с това? Шумът на света, т.е. това, което, нали, идва от медиите, не може да не го слушаш, да не го чуеш. И намирам убежище в превода и в българската литература. Каква е вашата мисия? Вашата лична мисия? Може да се каже, че имах някакво чувство за мисия, въпреки че това е малко помпозно. Аз се стремя да направя така, че българска литература да си има наистина мястото, което заслужава напълно в световната литература, поне в френския свят. На финала на всяко интервю, тъй като това е поредицата Личностите, задавам един и същи въпрос, а именно, има ли личност, която пък вдъхновява вас? Много труден въпрос. Мисля, че не. Мисля, че конкретна личност не. Това, което обаче обърна наистина нещата, е нещо, което близките ми знаят, че лятото 79-та бях тук много щастлива. Връщам се с влак и на гарата моите родители ми съобщиха, че една моя сестра е починала, докато аз бях тук. Този шок, не вярваш, нали, защото тя беше на 15 години, злополука, нали, в планина. Този шок всъщност преобърна всичко. И колко странно, нали, много често си мисля за това, колко странно, че смъртта на едно същество даде нов живот на друго същество. В смисъл, че понеже тогава българската литература ме спаси от тази гигантска мъка, нали, бях на 19 години, това беше началото на тази мисия. И това, да, аз тогава се записах, нали, в нашия университет, там където преподавам сега. И това беше началото. Много ви благодаря за това интервю.